Чай от дафинов лист. От легендите за делфийските оракули и възлюбената на Аполон, Дафне, до една от основните съставки в кулинарията, още от древността дафиновият лист продължава да се употребява и до ден днешен, като присъства в кухнята на всяка добра домакиня. Дали ще са супи, сосове или яхнии, тази подправка придава един страхотен аромат и вкус, но освен това притежава и куп полезни действия. В тази статия ви представяме една проста рецепта за чай от дафинов лист и многобройните ползи, които той носи. Какво трябва да знаем за дафиновия лист? Дафиновите листа са листата на лавровото дърво, които се използват като билка, тъй като притежават лечебен ефект, или като подправка в различни ястия поради специфичния си аромат. Тези дървета са родом от Средиземноморския регион и Мала Азия, където растат и до днес. Характерното при тях е, че са вечнозелени и могат да достигнат до 12 метра височина, но често остават като храсти. Можете да ги познаете по малките светложълти цветчета, с които цъфтят, и червените кръгли плодчета, които през есента придобиват тъмночервен цвят. Има различни разновидности на дафиновия лист, сред които средиземноморски, индийски, калифорнийски, индонезийски, като на нашата територия се използва главно средиземноморският. Какви предимства има за организма? Дафиновият лист изобилства от полезни вещества като подправка, но може да се възползвате от полезното му действие, като си направите и чай от дафинов лист. Пиенето на чай от дафинов лист всеки ден е от полза за сърдечно-съдовата система, тъй като това е мощната комбинация от антиоксиданти и калии. Калият е от съществено значение за здравето на сърцето, тъй като помага за понижаване на кръвното налягане и нивата на холестерола. В него се съдържа и едно важно за здравето на сърцето органично съединение рутин. Той представлява природен флавоноид, който укрепва капилярните стени и има антитромботични свойства. В допълнение, редовната консумация на чай от дафинов лист намалява риска от диабет и образуването на камъни в бъбреците. Дафиновият лист притежава още и следните ефекти. Звезда противовъзпалително. Звезда антиревматично. Звезда диджестивно, подпомага храносмилането. Звезда антипиретично, понижаващи телесната температура. Звезда отхрачващо. Звезда противогъбично. Звезда антимикробно. Звезда противораково. Звезда антиоксидантно. Консумирайки чай от дафинов лист ще си набавяте и жизнено необходими макро- и микроелементи. Антиоксиданти. Уникалната комбинация от антиоксиданти, сред които витамин С и други органични съединения в дафиновите листа, помагат за защита на тялото от ефектите на свободните радикали. Свободните радикали могат да накарат здравите клетки да мутират в ракови, поради което дафиновите листа проявяват противотуморен ефект. Витамини. В дафиновите листа се откриват витамини от група В, сред които ниацин, рибофлавин, пиридоксин, пантотенова и фолиева киселина. Макро- и микроелементи. Те имат високи хранителни свойства, като в тях се откриват изобилие от елементи, сред които магнезии, цинк, желязо, фосфор, мед, селен, манган и дъра. Етерични масла. Дафиновите листа имат и успокояващи свойства, тъй като съдържат линалол. Освен това, когато се консумират преди лягане, дафиновите листа могат да действат като леко успокоително и приспивателно, въздействайки върху нервната система, като по този начин насърчават релаксацията и подпомагат пълноценния сън. При какви заболявания помага? През 2009 година списание Clinical Biochemistry and Nutrition публикува резултатите от контролирано проучване, което разглежда ефектите от приема на дафинови листа върху диабет тип 2. Участниците, които са консумирали 1 до 3 натрошени, сушени дафинови листа в продължение на 30 дни, са забелязали понижение на серумните си нива на глюкоза от 21 до 26% и значителни спадове в LDL холестерола от 20 до 24%. От друга страна липопротеините с висока плътност, HDL или добър холестерол, се повишават от 29 до 20% в групите, получаващи съответно 1 и 2 дафинов лист. Приготвен като компрес, той може да помогне за облегчаване на настинка в гърдите. Присъствието на линалол, освен че намалява стреса, притежава и антисептични свойства и засилва имунната система. Дафиновите листа са полезни при звезда менструални болки, звезда кожни инфекции, звезда главоболие, звезда болки в старите, звезда ревматизъм, звезда ревматоиден артрит, звезда метеоризъм, звезда стрес и безпокойство. Как да приготвим чай от дафинов лист? Този чай е чудесна възможност да извлечете всички предимства, които дафиновият лист може да предложи. Той е чудесно допълнение към лечението на проблеми с храносмилането, ревматични болки,
хронична умора или стрес. Необходими са ви: звезда 2 изсушени дафинови листа. Звезда 400 мл вода. Начин на приготвяне. 1. Залейте дафиновия лист с водата. 2. Кипнете и варете 5 минути. 3. Оставете да кисне около 1 час и прецедете. 4. Пийте 4 пъти дневно по половин чайна чашка преди хранене. За кого е подходящ? Консумацията на чай от дафинов лист може да подобри здравето на вашите бъбреци. Той действа като диуретик и стимулира уринирането, като по този начин намаляват токсините от тялото. Дафиновият лист може да помогне за предотвратяване на камъни в бъбреците чрез намаляване на количеството уреаза и премахване на излишния натрий. В допълнение, чаят с дафинов може да ви помогне да изгаряте мазнини. Това е така, защото ускорява метаболизма. Ползи от приема на чай от дафинов лист. Звезда полезен е при настинка, кашлица и грип. Звезда стимулира метаболизма на тялото и помага за редуцирането на тегло. Звезда облегчава болките в ставите и мускулите. Звезда понижава кръвната захар при диабет. Звезда намалява кръвното налягане и нивата на лошия холестерол. Звезда понижава стреса и напрежението. Дафиновият лист в миналото. Дафиновото дърво е култивирано още от древни времена, като е свързано с митовете за Аполон и неговата възлюбена Дафне, която била превърната от боговете в лаврово дърво. В описание на Елада, Павзании пише, че един от 4 делфийски храмове бил построен от лаврово дърво. Там оракулите били порталът, през който хората да се свържат директно с боговете и да зададат своите въпроси. Казва се, че делфийските оракули дъвчели дафинов лист, за да правят своите пророчества, тъй като се смятало, че това растение притежава мистични свойства и им помага да се свързват с божествата. В Рим и Елада това растение е било символ на чест и успех и се е носило от римски и гръцки императори, както и от олимпийци, учени, герои и поети. Дафиновият лист е бил използван за коронясване на победителите в питийските игри в Делфи и е представлявало специално отличие за изключителни атлетични или други постижения. Думите бакалавър и лауреат всъщност произхождат от бакалорият, което означава дафинови плодове. Дългогодишните традиции в Европа гласят, че ако се поставят лаврови листа и плодове под възглавницата на учениците, те ще станат поети. В нощта на Свети Валентин, 14 февруари, пък английските девойки провеждали специален любовен ритуал с дафинов лист и розова вода. Тези, които искали да знаят бъдещия си съпруг, вземали 2 лаврови листа, поръсвали ги с розова вода и след това ги поставяли под възглавниците преди сън с думите «Свети Валентин, бъди мил с мен и в съня ми позволи да видя истинската си любов». Заключение. В миналото дафиновият лист е бил натоварен с доста голяма доза мистичност и свръхестествени сили, като е намирал най-различно приложение от незаменима подправка в кухнята до средство за общение с божественото. Той е използван през цялата история по най-различни начини в медицината поради множеството си полезни действия и неслучайно е бил символ на бога на лечителството и пророчествата Аполон. Освен многобройните ползи, които носи за тялото, той допринася и за релаксацията на ума и духа, а неговият наситен аромат придава чудесен вкус на гозбите.